продукт за устни, който може да съществува на българския пазар. Ами и господа, представям ви Lux Oil. Претенцията ми за топ опаковка буквално крещи лукс. Олията са налични в два цвята. Sour Kiss с аромат на праскова и Pink Lava с аромат на череша. В състава си олиото съдържа семена от маракуя, малина и кокосово масло. Тежава една от най-хидратиращите формули в момента на пазара, които запечатват влагата в устните и придават хидратация до 12 часа с едно нанасяне. Освен уникалния блясък, който е на лице, олиото придава и лек тинт върху устните. А големия и пукав апликатор на олиото прави нанасянето му супер лесно. Олиото има изключително лека текстура, не лепне, което е най-важното за един продукт за устни. Тези олия по нищо не отстъпват на по-скъпите варианти, като Clarins и Dior, примерно, които според мен за цената си не са кой знае какво. Освен за skincare treatment на устните, според мен това олио може спокойно да си го добавяте в лип комботата с някой молив. Олията са налични за поръчка само единствено на сайта на panaceacosmetics.com.